Добър вечер! Вие гледате Линия култура по БНТ2 от студиото в Благоевград. Ето и темите в предаването днес. Как приложният театър може да помага на децата да живеят по-добре и какъв опит ни разкрива театралният режисьор Елена Панайотова, приложила актьорски практики от България до Африка? Какви светове от багри показва в юбилейната си изложба благоевградският художник Живко Янев? В рубриката «Родолюбие» представяме стихотворението «Нощ над града» на Петя Добарова. Рецитира Катлея Лисийска от Благоевград. За театъра като средство, с което се възпитава и оформя личността, още от ранна детска възраст, ще разговарям днес с моя гост Елена Панайотова, театрален режисьор и преподавател. Съвсем скоро тя издаде своята книга «Приложният театър. Теории и практики от България до Африка» и предстои да я представи пред публика в Благоевград. Как театърът като изкуство навлиза в различни културни пространства и се превръща в приложен театър? Здравейте и добър вечер! Добър вечер! Кое ви провокира преди години, когато започнахте вашата дейност, да изведете театъра извън познатата обстановка и да започнете да работите с едни деца в риск? Това беше една такава случайност от тези случайности, които преобръщат живота на човек обикновено. Аз имах една мечта да направя културен център за срещи. Имаше една разпадаща се сграда в широка лъка и аз много исках да реализирам цялото това нещо, започвайки една интересна арт-експедиция, работейки с паметта на хората и въобще се бях засилила много да правя културни изследвания. И там срещнах един бизнесмен, който тъкмо започваше бизнеса си в България и купуваше храна за децата от дома на всеки 3 месеца. И понеже имаше само един ресторант широка лъка в далечната 2002, ние се засякахме и той ми предложи да направим лятно театрално училище за децата, за да може да се грижим и за духовната им храна. И всъщност, поемайки тази провокация, това беше началото на едно 15-годишно приключение, в което се въвлякаха над 300 артиста, в последствие от 4 континента и 5000 деца от 2 континента. Програмата 15 години се развива широка лъка. Ние се учихме емпирически как да се разработва и как да прилагаме това с децата. Имахме психолози, които ни консултираха. На времето имаше домове, които работиха с деца с доста и умствена изостаналост, сложни казуси. Най-доброто беше, че в този период от живота си аз бях започнала да живея между Холандия и България и преподавах в Университет за изкуство в Утрехт, където имаха програма театър и образование и студенти оттам идваха да правят стаж в нашата програма. Тоест, програмата от самото начало беше много мултикултурна и интердисциплинарна. И така на практика открихме, че понеже децата в неравностойно положение, не знам колко от зрителите знаят, че 2002 около 3% от децата на България са били в домове и сме имали около 200 дома в страната за деца, лишени от родителски грижи, които бяха закрити така в годините. И тези деца много трудно комуникираха. И така постепенно се роди нашия метод, който смятам, че е един ноу-хау и едно така част от приложния театър, една българска тенденция. Открихме, че деца между 6 и 8 могат да скрити зад куклата, каквато и да е кукла, кукления театър, успяват да проговарят много по-успешно, отколкото тук се опиташ да направиш директен диалог. След това между 9 и 11 до 12 деца, които работят с театър на маската, скрити зад маската, успяват да проговорят, защото това е страхотно освобождаване да ти отнемат идентичността и да имаш правото да се изразиш. След което вече прилагахме за по-голямата възраст танци и музика, където отново скрити зад танца или зад музикалния инструмент се чувстваш освободен да се изразяваш, за да стигнем до това да поемеш роля, да влезнеш в едно представление, да направим така и да се представиш пред публика. Как театър им помага, освен че ги освобождава, приложният театър им помага да развият своите качества и какви качества? Освен, може би, така самоувереност по-голяма? Задължително, да. Всяко занимание, с което е да изкуство,
има невероятен принос за развитието на личността на детето. Нашата програма стигна до Африка по покана на друг един спонсор и така 6 години разработвахме тази програма в Кения с преподаващо български екип. И наблюденията за резултатите са просто изключителни. Разбира се, първото е придобиване на самочувствие. В работата, създаването на един театрален спектакъл, децата учат житейски умения. Те решават проблеми, общуват си с другия, трябва да поемат роли или да приемат, че не са главна роля, да приемат, че са главна роля. И двете са доста трудни. В Африка, да, беше изложба. Да, това беше фотоизложбата Артисти за деца, която вече 2 години обикаля. Последно ще пътува за Русе след един месец. Удивително беше в Африка, понеже там работихме с много по-големи мащаби, там работихме поне с 200 деца в един проект. Тогава се откри, че театър на маската, първо да кажа, че там, където работих в Кисумо, това е най-голямата маларийна зона, най-голямата зона от СПИН, и когато аз пристигнах 2010-та, в този регион имаше 90 000 деца сираци и аз посетих над 30 дома. Тези деца също имаха своите проблеми и с комуникативност, но искам да кажа, с театър на маската, след още първия ни проект, който траеше един месец, когато се завърнах след това, директорите на домове споделяха, че децата са започнали да отварят клубове по танци, поезия, да придобиват самочувствие, да стават лидери, и деца, които не говорят с години, деца болни от СПИН, не говорят може би дори до 3 години, след работа с театър на маската проговарят. Деца, които в годините бяха въвлечени в работа чрез изкуство ежеседмично, 8 месеца, за 3 години, директор на дома сподели, че след 3 години такова участие, работа с изкуство, най-добрите деца академично в училището за стотици деца са били деца от дом, което никога не се е случвало. Което само на практика доказва колко изключително жизне необходимо е за изграждането на една холистична личност при детето е заниманията с изкуство. А как ви приемаха децата и тук в България, и в Африка, когато отидахте за първи път при тях? Имаше ли момент на недоверие? Обикновено има момент на страх. Нашата култура е, как да кажа, хайде да не наричаме расистка, но ние имаме доста страх от чуждото, от различното. И за мен някакси беше мисия да представяме различни приказки, различни култури, артисти от цял свят, така че децата постепенно се научиха, че ние не сме мама и татко. И вкарахме кодовото заглавие Артистите. Така те ни очакваха всяка година. И артистите бяха от всякъде. Те бяха българи, холандци, после бяха кенийци. Имаше артисти буквално 4 континента, което всъщност беше много важно за децата, които са като стигма са наречени различни деца. И за тях това започна да става нормално. Да правиш приказка от Индия или от Китай, да дойде артист от Кения или ние да отидем в Кения. И те да разберат, че белите хора, да разбереш, че другия е точно като тебе и няма никаква разлика, е невероятно разширяващо съзнанието и предполагам даващо, как да кажа, освобождаващо страхове и даващо потенциал на личността да се изразява. А всъщност вие на сцената поставяте реални проблеми. Как комуникират и актьорите, които са, и децата, които са на сцената с публиката, така че да им помогнете да решат своите житейски казуси? Много е важно, че ние не работихме като терапевти, а като артисти. В никакъв случай не сме се занимавали с психологически травми. Сме насочвали вниманието вместо към травмата, към творческия потенциал на детето. Цялата философия, че ако детето открие таланта си, независимо дали му е родител или не, или кризисна ситуация, то ще се насочи върху нещо, което му дава радост от живота и започва да изразява. Най-важното за детето да се изразява, когато му липсва любов и прегръдка за тези деца. Така че резултатите бяха много позитивни, но мисля, че това, което ние изработихме, това, което описвам в книгата, затова стигнах до книга и споделям, тази програма може да се прилага за всякакви деца. Да не говорим, че децата в България вече са в голям риск. Това, че няма деца по домове, не значи, че децата ни не са в риск. Образователната система изтласкала изкуството като основен предмет. Това, което се случва повсеместно, е точно обратното. Връщане на изкуството. И приложният театър е точно това, което ние правихме, хармонизиране на части на обществото, където никой друг не знае как да подходи и как да направи мостове, а изкуството прави мостове.
книгата, в която обединявате всичко това, което имате като практика до този момент и която предстои всъщност утре да представите пред публиката в Благоевград, има една теоретична част. Тя подходяща ли е за широката аудитория и как може да бъде полезна, по какъв начин, не само на хората, които специално се занимават с театър? Аз се опитах да направя езика да, въпреки че това беше моят докторски труд, после преработих, за да може езикът да е много достъпен. И там се обхваща как първо има една част, която според мен е много полезна и за учители, и за социални работници, за водещите още преди 100 години, водещите образователни системи, които се развиват за навлизане на изкуството в образованието, още от ранното образование, защото преди 100 години, когато обществото отново е било в криза, е било много важно как да се подготви една холистична личност, за да се реализира в живота. И тогава се появяват Монтесори училищата, Валдорфската педагогика, които все още навлизат за България. Не бих казала, че дори ние имаме толкова много. Те навлизат в детските градини, но ние нямаме образование, което е алтернативно с интегриране на изкуство. Така че в книгата разглеждам тези процеси, след което как се появява приложния театър, който това са поредици от различни практики, които възникват по целия свят едновременно с различни подходи, подобно на това, което ние правихме, отново за да решават проблемите на обществото. И темите за мултикултурност, темата за колко е важно развитието на въображението при децата, разказването на приказките, всички тези, една много многостранна гледна точка, която смятам, че дори за една по-широка публика би била много интересна и всеки би могъл да разпознае нещо за себе си. Дори просто ако си родител, смятам, че тази книга би била изключително полезна. Споменахте мултикултурност. Готови ли сме като общество за нея? Много се надявам, че сме. Защото беше преди 10 години, когато е първия черноафриканец от Кения и тогава жителите Широка лъка бяха изплашени. Или когато ние отидахме в Кения и децата не вярваха, че белите хора могат да бъдат пипнати и те са живи. Това са процеси, които са били доста отдавна. Надявам се, че сега в един свят, който се придвижва от монокултура към мултикултурност, което ще ни помогне много повече да бъдем рефлективни и да решаваме проблемите си, ще ни освободи от така страха, стигматизира някакви хора или стигматизира другия. А театъра и работата чрез изкуство, точно това спомага да разберем, че другия не е страшен, другия е точно като нас. И е важно чрез творчество, важно е да се насочим към това какви проблеми решаваме, а не какви са ни различията, какво ни е общото. Вие загаднахте вече в нашия разговор за вашата идея изкуството, не само театър, но като цяло изкуството да влезе в образователната система. Даже една среща трябваше да инициирате съвсем наскоро. Да. Защо е толкова важно образованието да започне в образованието да навлезе изкуството? Това е изключително. Да бъде по-застъпено, отколкото е в момента, защото в момента знаем, че то е почти изтласкано. Да, то е изтласкано. Ако допреди 30 години България беше водеща в средното образование, сега мисля, че сме по-зле от Африка, което е доста тъжно. Да, с тази книга, с изложбата, с документалния филм, който в момента завършваме, ще има премиера за нашия опит, за програмата Артисти за деца. Всъщност искам да инициирам точно това, да предизвикам малко процесите да се ускорят. Театър и образование, дисциплини като театър и образование, театрална педагогика, приложен театър отдавна са част от висшето образование по цял свят. Ние просто закъсняваме. Това са процеси в Източна Европа, които закъсняват. А има много колеги, които се опитват да работят. Има много финанси, които се отпускат от Министерството на образованието за извънкласни форми. А отдавна театър е навлезнал в образованието. В една гимназия, с която аз работих също в живеенето между Холандия и България, в гимназия Нова в Хага, ученици, средношколци идваха редовно да правят стажа си при нас. За тази гимназия театъра е по-важен от всяка друга дисциплина. Когато те започват и събират класовете си, е много по-лесно да го правят чрез театър и театрални игри, отколкото чрез седене в класната стая. Така че чрез театъра може да се научи изключително много. Могат да се решат проблеми, може да се помогне децата да се интегрират. Доказа нашата програма, че деца, които изглеждат академично не толкова силни, се оказва, че имат невероятен талант в изкуство или в спорт, което обикновено може да бъде подминато. Изключително важно е. Играта, няма по-важно от играта. Има един много известен психолог, Дейвид Уинекът, който казва, Доналд Уинекът, който казва, че единственото, като играе,
човешкото същество, било то дете или порасналия, влага цялата си творческа енергия. И индивида може да познае сам, себе си само когато твори. Не знам какво по-важно. И много се надявам, че това, което ние сме прилагали и сме започнали преди 20 години и сме го имплементирали, ще може да го споделим като опит, за да дадем тласък това да навлезне като държавна политика в образованието. Ако искаме да се, ако наистина ни интересува бъдещето на нашите деца. Споменахте, много ваши колеги се опитват и в момента да го правят. Има ли достатъчно специалисти, които ако се стигне до едно такова влизане на в образователната система на изкуството, по-голямо, отколкото е в момента, биха могли да го правят да се заемат с това, което и вие сте правили като приложено изкуство и приложен театър? Има хора, които, да кажем, хората, които са участвали в проекта Артисти за деца, те продължават да работят в извънкласни форми, има достатъчно опит. Има нужда да се създадат програми, в което учителите да придобият малко експертиза за изкуство, артистите да добият педагогическа експертиза, но това са такива нормални процеси и много е важно да направим диалог. Нещо, което ние в обществото си знаем, че трудно правим, но нямаме повече, просто нямаме повече свободни ходове. Когато учителите и артистите си подадат ръка, когато Министерството на образованието, социалната политика и културата седнат, за да може да се създаде един експертен съвет и да се види как може да влезне задължително изкуство в образованието, мисля, че това, когато това стане, мисля, че може да говорим за светлина в тунела и за светлина, светло бъдеще за децата, които остават тук. Благодаря ви много за това участие. Надявам се, че наистина така този наш разговор и всички ваши инициативи и кампании, които имате, ще бъдат първото стъпало, но оттам нататък институциите ще започнат да надграждат, за да се случат тези хубави неща с младото поколение, което идва след нас. Благодаря ви отново и успех на представянето на книгата. А ние продължаваме предаването с рубриката Родолюбие, в която представяме стихотворението Нощ над града на Петя Добарова, рецитира Катлея Лисийска. Когато нощен улиците жарно, на стъпки хиляди шума изпят. Изгрява месецът и става хладно, студени строи плажовете мият. И месецът като крило на птица, небето, звездното гребе нататък. И всяка от звездите е зеница, морето скрия своя отпечатък. Помислил за риби, то звездите, гелюшка като корабчета златни, поемат ги в ръцете си вълните и скриват ги в своята необядност. Предаването ни продължава с още един разговор, свързан с изкуството. Този път изобразителното. Известният благоевградски художник Живко Янев представи своята юбилейна изложба по повод 70 годишнината си. Здравейте! Здравейте! Добре заварил, да се казва. Радвам се, че имаме такава среща. Аз също. Сигурно си на нашите зрители ще им бъде любопитен разговорът ни. Ако трябва да се върнете назад във времето, какъв беше първият момент, когато, какво ви провокира да вземете четката и боите и да започнете да рисувате? И помните ли първата си картина? Не мога да си спомня нито първата, деца вика, помня последната сега, дето права, но първата няма как да я помня. Сега, как да ви кажа, при нас положението малко по-сложно. В къв смисъл? Аз съм едно момче, дали расло на село. В нашето училище на село бяхме, да речеме, събрани два класа и в един и същи час се провеждаха, нали така, часовете. Беха обединени. Нямаше един учител и на четвърти, и на втори клас, и обратно другия един учител води и първи, и трети клас, и то по едно и също време. Така че, да, малко е трудно да си спомня какво точно е ставало, как е ставало, но винаги съм искал да рисувам. Да, така е. Както всеко едно дете, честно казано, така че... А как открихте вашия собствен стил? Имаше ли момент, в който така, период на търсене на това, което лично вашия почерк личен? Сега аз много често коментирам тая тема, защото чувам колеги, които казват, аз да си намеря веднъж стила, па после ще работя. Ами, никой не би трябвало да си търси стила. Той стила идва сам при него. Когато той седне да работи,
когато започна да изобразява и да изважда от себе си това, което в годините е сложил в собствената си глава, в своя си, нали, компютър, и започна да изважда всичко това на показ, иска да го покаже на хората. И да, постепенно, след може би 100-та, 200-та картина, може да излезе стила, който не че той търси. Той просто стила идва при него, за да може той да изкаже това, което той иска да каже. И тогава се получава. А когато търсиш стила и чакаш тогава нещо да кажеш, няма как да стане. Значи процесът е обратен. Работиш, искаш да кажеш нещо и тогава идва и нормалния, хубавия изказ, който ти искаш да кажеш на хората, и тогава вече се получава, иначе няма как. Сега в тази юбилейна изложба вие представяте едни 54 творби. Какво искате с тях да кажете на хората за вас като творец, за вас като личност? Ами аз мисля, че няма художник, който нещо друго да иска да каже, освен да покаже себе си. В къс смисъл? Всеки един художник изобразява себе си. Неговите знания, неговите познания, неговите виждания за света, вижданията за цвета, за форма и така нататък. Това, което той е научил през години, това, което той има като основа, която е изградил, и на тази основа той изгражда и картините си. Няма ли тази основа, то няма как да се получи. Затова действително образованието е много важно нещо. Хубаво е човек в годините си да има учители, които да му помагат. Такова. Дай Боже, нали, всеки има да има някакви учители, които да му помагат. Но и самообучението е много важно. Така че от тук нататък нещата са сложни. Но човек показва себе си, нищо друго. Това, което има вътре, и като умствен багаж, и като виждане, като усещане за природа. Какво показвате вие на зрителите? На хората, които и на нашите зрители в момента са изложбата, която виждат, и на тези, които дойдоха, за да я видят. Тя още стои, изложбата не е свършила. Ами, показвам... Кое е това, което ви вълнува вас? Показвам моя живот, който аз имам. И който продължава. Това е. Нищо ново няма под слънцето. Аз не обичам да казвам, мама, виждаш ли аз, еди какво си, трето, чето. Не, това е. Всеки художник показва живота си. Нищо друго не може да покаже. Няма как да дойде от нещо друго. Да, ако нещо е изкопирало от някъде, нали, взел е чуш труд, нали, да, може да покаже и да ви кам аз ето като този или като онзи. Много от картините ви са свързани с бита, с фолклора, с нашата народност. Това ли е това, което вас ви вълнува и което, така, може би искате да провокирате и подобни мисли в хората? Сега, аз винаги съм казал, не обичам да чувам, като каже някоя маса. Ето, както беше тук сега, преди малко стана разговор. Нали, аз съм световен художник или ето там, нали, на света. Да, ние когато покажем собствената си култура, собствените си традиции, собственото си виждане на нашата страна, на нашето обучение, да, тогава ние ставаме частица от света. Тогава ние ставаме и световни. Защото влизаме в този свят с нашото си, с нашото, което имаме, с нашото, което усещаме. Няма как аз да правя, да седна и да правя сега, да речем, африканско изкуство, или да правя това, което правят художниците в Париж, или не знам къде е там. Да, аз правя това, което ние имаме в нашата държава, и аз го развивам, доколкото мога. Развивам тези традиции. Аз имам 4 сестри на нашия чардак, така се казва там по нашата такова. Имаше разбой, тъкачен стан. Това всеки ден се тъчеше. И всеки ден се твореше от тех. Нали? Така че това е нашия живот. Ние трябва това да покажем на света, че го имаме. Всеки един, който идва от някъде, той иска да види нашето изкуство. Това, което ние можем, това, което ние знаем, това, което ние имаме като фолклор било. Аз не го казвам така, а го казвам, ето пък казвам, моя живот. Аз изобразявам себе си. Но аз съм българин. И аз искам да, като в моите картини, да се казва, че да, това е български художник.
изобразява България. Картините ви са много цветни, пъстри. Имате ли цветове, които обичате и предпочитате да употребявате и такива, които не присъстват във вашите произведения? Сега, цветовете, които не ползвам, това е черния цвят, въобще го няма никъде в моите картини. Нали, черен цвят, въобще съм го изхвърлил от парите. Защо така го игнорирате? Ами това е тъмната страна, аз обичам светлата страна, грубо казано. Затова и картините са толкова ярки и почти светещи, дето се казва. Белият цвят също. Нали? Ето аз затова казвам, когато човек има познания, когато има виждания, то тогава нещата се получават. Както и белият цвят, той също убива цвета, затова и него аз не го смесвам с другите цветове. Само там, където има бял цвят, нали, слагам такова. Иначе черния и белия, както и друго можете да видите, аз никъде не правя сянка. Да. А какво ви вдъхновява сега? Казахте, че си спомняте последната картина. Каква е тя? Какво ви вдъхнови за нея? Сега, аз не срещам трудност за вдъхновението. Защото много често, да, пак аз се спирам така, защото нали, толкова години имам работа с ученици и те много често казват, ама няма вдъхновението, не ми е дошло и така нататък. Няма такова животно, няма такава муза. Това е измислица. Вдъхновението идва, когато се работи. Когато ти постоянно работиш, то няма как да не дойде. То идва тогава и ти правиш нещо. Ако не работиш, няма да дойде. Чакай го ти, той ще дойде. Да. Ще дойде, ама друг път. Нали? Така че това е вдъхновението, работата. Когато ти работиш, то почва нещо да се получава. Ти искаш нещо да промениш, търсиш нещо ново. Така както и в моите картини, вие ако разглеждате всяка една, ще не откриете някакви разлики. Било и в цвят, било и в работа. Позволявате ли си да експериментирате? Винаги. Във всяка една картина. Без изключение. Затова казвам, те зависи от вдъхновението, дето такова. Да, то като работиш, то идва нещо. Нещо почва да се получава, ти искаш да го промениш към по-добро, променяш го, не се боиш. Аз нямам проблеми нито с материала, с който работя. Аз се водя по него. Аз му помагам да се изяви. Не му преча. Защото много често се получава обратния. Мъчим се него да го направим, да речем от тиникията да направим дърво или от дървото, не знам какво. Нали, аз помагам на материала. Винаги му помагам и той на мене помага. И тогава се получава. Благодаря ви много за този разговор. Желая ви много творчески вдъхновения и на вас, и на учениците, с които работите, пък вие да им предавате така, както го правите вашия опит. Така се разделяме. Утре предаването Линия Култура ще се излъчи от студиото в Русе. Приятна и спокойна вечер.